Добра четвъртък вечер. Както винаги, вместо да пия и в момента да съм на трета водка, аз съм в офиса и пускам видео с нов piece код за senior мембърите. Ама чакайте сега, да не си мисля, че съм някакъв ненормалник. Всъщност причината да го пусна това видео толкова късно е, че точно ми излезе апдейт на програмата, с която записвам и искам да я тествам. Но, сега, по-важното. Пускам за всички senior мембъри компонент на Next.js, който прави, сега ще видите, тези notification. Това на такъв професионален маркетинг език се казва FOMO или Fear of Missing Out. Идеята каква е? Да накарате клиента по-бързо да конвъртне, т.е. лида да конвъртне в клиента, да го прешърнете малко, да си купи вашата услуга. Това го ползваме в медията, специално го направих за медията. По-запознатите от вас, всъщност това някъде са го виждали, няма да ви кажа къде. Всъщност при този господин Марк Лу, който е между другото много як, препоръчвам да го следвате, който го играе Solopreneur и скоро направи един бърз стартъп, от който изкара между другото, даже мога да видим колко точно е изкарал, едни 2-3 хиляди долара от това нещо, ето го поп-ъп. Първия месец $3000, $1000, бройте го, че едни 5-6 хиляди долара е скарал тази тъпотия. Направи този стартъп поп-ъп, който познайте какво прави, точно това. Прави ви notification, които съответно да си ги вкарате в сайта с едно JavaScript, и това струва $9 или там $20, нещо такова. Но аз защото съм балкански циганин, реших, че няма да му го плащам, а ще си го направя. И пък, защото съм готин, реших да ви го споделя и вие да може да си го ползвате. Идеята каква е? Имате си някаква страница, където може да плющите такива notification. Тия notification може да си контролирате какво да пише в тях, какви картинки да бъдат. Тук съм си поиграл между малко да могат да се клоузват, да работи хикса и прочее, да не излизат повече, ако клиента ги клозни и така нататък. Тоест, ако вие искате да сложите такива notification, да взимайте кода, ето ви го кода всъщност, сега ще ви го покажа. Както винаги, показвам ви целият код, ако някой иска да си го копира, да се чувства свободен да го направи, но кода ще бъде наличен за всички senior мембъри в YouTube, с идеята, че трябва да им дам нещо на тия хора, които така безусловно ме подкрепят, и се опитвам да направя малко повече съдържание за тях и малко повече функционалности за тях. Тоест, всички senior мембъри, ако искат да имат такива notification, взимат го този компонент, това е Next.js React компонент, прощят си го в сайта, ако е на React, най-вероятно ще работи. И би трябвало да запали без някакви специфични неща. Изисква буквално фреймър и иконки. Друго не изисква, и как може да представим React. Тоест, ако вие имате някакъв React проект и много искате в React сайта ви да има подобни notification, като тези, които сега ще излязат, което, пак казвам, имате контрол през колко време да излизат, какво да пише на тях, какви иконки да има и прочее. Имате го целият компонент и тук може да видите как точно работи, съответно дефинирате си notification-ите, които искате да излязат. И системата решава как да ги визуализира и как да ги подреди. Тук има таймери през колко време да се скриват, колко да покаже и прочее. Драг трешхолдите, поиграх си малко да го направя много готино, лично много ме кефи, затова ви го изподелям, надявам се и на вас да ви хареса. Това е. Няма да губя повече време от вашето ценно време. Има го качено като пост за senior мембърите в YouTube. И ще се радвам за коментари и акъли, ако искате нещо да се подобри или да променим нещо. Но аз си го ползвам и се надявам и някой от вас да го ползва. Чао и до другата седмица. А може и уикенда.